Здравейте, приятели! По официална статистика, децата с специални образователни потребности в България ежегодно се увеличават. Както в училища, така и в детски градини. Това налага повишаването на квалификацията на вас, педагозите, защото вие сте техния втори дом, тяхното второ семейство и от вас е изключително важно да бъдете квалифицирани и да отговаряте по най-правилния начин на техните потребности и нужди. А всички знаем, че те са изключително специфични за всяко едно отделно детенце. Днес сме в прекрасния Слънчев бряг при нашите любими приятели от Голден Ина и с групичка от Карлово ще разискваме именно тази тема – работата с деца с специални образователни потребности. Ако ти си педагог или директор и също искаш да повишиш своята квалификация именно на тази тема, да получиш нови познания, нови знания и най-важното практически умения, които да приложиш в своята работа, потърси ни.